Ние обаче сме си оставили повече време в нашето предаване за следващия ни гост и защото сме решили да направим нещо хубаво заедно с зрителите ни. И казваме добър ден и добре дошла на Милена Тодорова, нашата състезателка от параолимпийските игри в спортната стрелба. Здравей, Милена! Здравейте! Поканили сме те във връзка с една акция, която нашата редакция съвместно с Българската параолимпийска асоциация започва. Ще кажем за това малко повече след малко. Кажи ни, вече минаха няколко месеца от параолимпиадата. Тогава ти така доста емоционално каза, че може би това е било последното състезание. Сега какво е решението ти? Какво правиш? Тренираш ли? Да, така е. На едно от интервютата аз казах, че може би това ще е краят на моята кариера, тъй като знаех, че за следващата година няма да имам финансиране от Министерството на спорта. Тъй като не успя да влезеш на финал, малко не ти достигна, да. Беше 13-та в едната дисциплина. Не успях да вляза в финалите, което ме лишава от финансиране през следващата година и което за мен означава една доста трудна борба, 4-годишна, в която аз отново започвах от нулата, ще започвам от нулата и отново трябва да тегля кредити, отново трябва да търся финансиране, което за мен ми идва малко в повече. И така в този момент емоционален аз си казах, че може би това ще е краят. Но малко след самото състезание говорих с мои приятели. Иван Филчев първи така ми помогна в този момент и ми каза, не, ти не трябва да се отказваш. Много мои близки познати, треньорката също ми каза, трябва да продължиш, защото вече си стигнала едно ниво, не трябва да се отказваш. Трябва да продължаваш напред. И аз си дадох сметка, че наистина, въпреки че класирането ми не беше едно от най-добрите, въпреки всичко, това, което съм постигнала с много труд, с много лишения, с много борба, почти без качествена екипировка и тренировки. В началото дори треньор нямах, така че за 5 години аз успях да стигна до това 13-то място, което наистина е една много добра позиция и си казах, че трябва да продължа въпреки всичко. Да видим как стигна до това 13-то място и въобще малко да се върнем в Рио де Жанейро и параолимпийските игри. Това е Рио де Жанейро, деня на откриването на 15-те летни параолимпийски игри. Нашата делегация тук определено не е от най-големите. 7 атлети ще защитават честта на страната. Сред тях е и Милена Тодорова. Благодарение на нея България за първи път ще има свой представител в спортната стрелба на такъв форум. Милена е на 41 години. Тя страда от спинална мускулна атрофия. Придвижва се единствено с количка. През 2007 година започва да се занимава със спортна стрелба случайно, когато нейна приятелка от Варна я кани на държавното първенство. И от тогава, 9 години поред, е неизменен носител на златен медал от шампионата. Първият и международен успех е през 2013 в турския град Анталия, където на световната купа печели бронзов медал. Най-голямото й постижение е завоюването на квотата за Рио. Но пътят до там не е никак лесен. Милена е принудена сама да се финансира, за да отиде на състезанието в Хърватия, донесло и класирането за параолимпиадата. Трудностите обаче не спират до тук. Милена взе участие в състезанието на 10 метра стрелба с въздушна пушка в позициите прав и легнал. В първата дисциплина българката се движеше добре, но малко не й достигна, за да влезе в финалната осморка. Позиция легнал също остана извън финала. Това напълни със сълзи очите й и изглеждаше, че може да прекърши силния й дух. За да стигна до този форум, наистина съм положила страшно много труд. Но целта ми беше да вляза в финалите поне на едната дисциплина, аз не успях и на двете. Това означава, че няма да имам никакво финансиране от Министерството на спорта. И от тук нататък просто аз не знам дали въобще ще се занимавам с този спорт, при положение, че нямам средства. Просто не мога още 4 години да плащам от себе си, да тегля кредити. Идва ми просто много в повече това, така че честно да се призная, въобще не знам какво ще се случи от нататък. Но никой не знае какво го очаква зад следващия ъгъл. Понякога намираш нещо по пътя, което те кара да продължиш напред и да се опиташ да сбъднеш мечтите си въпреки трудностите. До параолимпиадата в Токио остават по-малко от 4 години и едни 9184 км. Не е толкова много.
и Милена заслужава да бъде там. И понеже мислим така, спортната редакция на БНТ в партньорство с Българската параолимпийска асоциация започваме една дарителска акция. Целта естествено е да подпомогнем най-добрите ни параатлети в тяхната подготовка. Ето както в случая с Милена, тя ще бъде без финансиране от Министерството на спорта, а пък в същото време има възможности отново да бъде на Олимпийски игри, ако спечели квота. Виждате и сметката, по която могат да бъдат превеждани средства. Можете да я намерите и на нашия сайт sport.bnt.bg, където ще се ориентирате много добре по хубавата снимка на Милена на Копакабана. Милена, знаеш ли, това, което ми прави на мен впечатление, че ние с Иван Филчев участвахме дори в едно предаване на БНТ по този въпрос, че всеки път, когато става дума за български спорт, всички спортисти се обръщат към държавата. Ти работиш в Добрич, в общината. Да. Не смяташ ли, че общините, всеки регион, местните спонсори, местните спортни дружения също трябва да се включат в това финансиране на спорта, защото някакси излиза, че всички чакат държавата да спусне някакви пари. Тогава всички бяхме общо взето на едно мнение около тези проблеми с премиите, да не се връщаме назад, но не може ли, не трябва ли някой друг също да се наеме с цялата тази работа? И то не само около спорта на хората с увреждания, а въобще около спорта в България, който не е много по-добре. По-голяма ангажираност на общините, пък и на фирми местни. Хубаво би било наистина. Аз като представител на общината също съм искала средства от нашата община на времето, но тогава ми казаха, че просто в бюджета на общината няма такива средства, които да подпомагат такива дейности, тъй като бюджета се оформя по определени дейности и точно няма за такива перо. Дейности просто да, няма такова перо. Ама защо не се създаде такова перо? То по-скоро това е въпроса. То трябва да бъде, може би, предложение от населението, от хората, които живеят в този град. Предложение към общината и да бъде включено едно такова перо. Колко горе-долу би струвала една твоя подготовка, да речем за една година или един сезон? Или въобще как самата ти си правиш бюджета за подготовка? Ами, аз първо поглеждам календара за следващата година, какви състезания излизат и си правя сметка да посетя най-близките, тъй като те са най-евтини. И обикновено моето желание винаги е било да мога поне на 3 състезания да участвам, международни. И така по мои груби сметки, долу-горе някъде около 15-20 хиляди евро са необходими за подготовка и участие в състезания. При мен малко се оскъпява от това, че аз ползвам и придружител, който неотлъчно трябва да бъде с мен, моя брат. Така че сумата се увеличава. Принципно може да бъде и по-малка, но това е нещо, което на теб си е необходимо. Да. Ти спомена, че общо взето и голяма част от периода, в който спортуваш, се състезаваш, не си имала и треньор дори. Работиш с треньорка от Пловдив. Кажи няколко думи за нея. Знам, че често ходиш там да се подготвяш при нея. Да, моята треньорка се казва Румяна Апостолова. И тя ме готви тази година за параолимпиадата. До сега винаги, като съм ходила на лагер, тя ми е помагала, без да вземе абсолютно един лев за това. Много лъчезарен човек, който изключително много ми помогна, за което и благодаря от сърце. Лъчезарен човек като теб, защото и ти си така, въпреки че виждам, че очите ти се пълнят със сълзи, като че ли? Ами понякога да, аз съм емоционален човек и най-малкото нещо може да ме разплаче, най-малкото нещо може да ме зарадва. Приемам нещата много лично винаги. А какви са условията за тренировки въобще в Добрич? Как успяваш да се готвиш наистина за това? Защото в крайна сметка, за да постигнеш някакво, хайде дори да не използвам този високопарен израз, спортно съвършенство, някакво развитие в спорта, с който се занимаваш, трябва много да работиш всеки ден. Така е, аз работя всеки ден, обаче в много сурови условия, бих казала. В смисъл такъв, че в Добрич има стрелбище, но то не отговаря на изискванията, на които аз трябва да тренирам. И поради това се налага аз да тренирам у дома с една електронна мишена. Трябва да намеря 10 метра разстояние. Не мога да, въпреки че отваряме двете врати на двете стаи,
Не мога да направя 10 метра, на 9 метра и 7. Значи можеш след работно време в коридора на общината да направиш това. Много пъти, когато съм ходила на работа, да, си казвам, че помещението, в което работя, наистина отговаря на условията. Има 10 метра всичко, но няма как да се тренира там. И тренирам у дома, но когато имам възможност, ходя в Пловдив за 20 или 1 месец. 20 дни или 1 месец и тренирам в Пловдив. Тъй като там ми е удобно, тренировката ми помага, залата е достъпна и самото стрелбище е много добро. Всъщност, как реши точно към стрелбата да се насочиш? Ние чухме от репортажа, че твоя приятелката е запалила. Мислила ли си преди това да се занимаваш с някакъв спорт? Каквото ти позволява, разбира се, състоянието? Аз преди да ме поканят на първото състезание по спортна стрелба, не бях хващала пушка в ръцете си. Дори не знаех, че ще мога да стрелям. Дори не знаех, че точно на първото ми състезание аз ще стана златен медалист. Но самата емоция беше много приятна и в този момент аз просто... В момента, в който започнах да стрелям, си казах, че това нещо на мен много ми харесва и че това е нещо, с което искам аз да се занимавам за в бъдеще. И действително, след вече 6 години професионално се занимавам с спортната стрелба. Надявам се, че ще продължа още дълги години. Имаш ли контакт с хората от Федерацията по спортна стрелба? Самите те, дали са се свързвали с тебе? Ти правила ли си опит да се свържеш по някакъв начин те да ти съдействат? Да. Било то за муниции дори, защото това също е много скъпо във вашия спорт. Да, много са ми помагали от Български стрелкови съюз и Мария Гроздева и другите хора, които работят за Български стрелкови съюз и за пушка, и с муниции са ми помагали, да. Мишени са ми давали. Много ми помагат в интерес на истината. Мари, въпреки, че Мария и Валери пострадаха, те също наскоро след като ги обраха. Чудя се как да го завършим този разговор. Като че ли ние сме свикнали да гледаме в нашето общество на хората с увреждания като на някаква по-нише каста хора. Дори по-скоро е по-добре да не ги виждаме, защото после почва някакво такова, така наречен патронайзинг на английски, да ги съжаляваме. Какво е вашето послание към обществото в България? Какво искате да покажете с този дух, който демонстрирате в тези състезания? Ами ние не го показвам. Ние не правим това, което правим, за да покажем колко сме по-добри или по-силни от останалите. Ние го правим, защото на нас това ни харесва и ние искаме да правим нещо, което е добро, както за нас самите и също така и да си прославяме държавата, в която живеем. По никакъв начин не желая да ме смятат за човек втора ръка, макар че вече го усетихме няколко пъти и от страна на Министерството на спорта и в ежедневието си го усещам също. Така че за 41 години съм видяла много неща. За съжаление, хората казват, че ни приемат, но с делата си показват точно обратното. И ние много добре го разбираме това, но се правим по някакъв начин, че не сме го разбирали. Въпреки всичко, всеки един от нас много добре усеща ситуацията. Не знам защо се получава така. Смятат ни за по-различни. Аз смея да твърдя, че голяма част от нас дори са много по-качествени хора от някои така наречени здрави хора. Но такова ни е обществото. Явно, да, въпрос на култура, на обществото и на израстване може би все още. Милена, много ти благодарим за това, че беше наш гост. Много се радваме, че ти продължаваш да показваш силния си дух и в крайна сметка не се отказваш. И се надявам, че ще има хора, които ще помогнат. Коледното ни тържество, което ще се опитаме също да съберем още пари. Само да кажем и преди коледното ни тържество, че следващата неделя пак тук в спортна треска на гости ще ни бъде медалиста, златния медалист от параолимпиадата Рожди, заедно с неговия треньор Радослав Тодоров, така че темата продължава, остава отворена. И се надяваме, че ще намерим съмишленици в тази кауза.